Традиционно започваме с минути за изложбите. Може би малко по-късно ще кажем за другата изложба на снимки на Ира Стоянова. Така, ще представя изложбите, които вече са тук. Може и Иван да представим. Иван тук. Добре, влизай от... Добре, но все пак докато той се аклиматизира малко. Изложбата на Деница Михайлова, този триптик. Деница е тук, така че може да си говорите с нея за нейните неща. Мост и символи се казва. Ето тези три неща са нейни. Моста там в средата и в края. Да. Фотоимпулс, този тук пак тройно нещо, само няма да има ръка триптих на Иван Шишиев, който той го представи първата вечер. Като също би е леко концептуално, свързано с самата роля на изкуството в обществото, на жената в изкуството, светлината, но да не навлизам в територия, която не е моя. Там свети една лампа, която може да видите, която единична, но свети. Това е Милена Владимирова, тя не е тук, но лампата е тук и свети. Долу имаме, освен инсталацията на Ира, може да видите инсталацията на Калоян Димитров, свиря на Даги. Тя е интерактивна, между другото. Там има едни пръчки, с които може да ударяте по дисковете и да чуете малко от музиката на сферите. Така поне аз го възприех. Всъщност тя е доста отворена за интерпретации. Калоян би се радвал да кажете каквото искате. Той може и да дойде тази вечер. Всъщност, тук място може би да кажа, че от 14 ноември Калоян ще има цялостна изложба пластелин. Винаги сте добре дошли да я видите. На 14-ти откриването добре сте дошли. Неговата инсталация е в голямото мазе долу. Така, но... чакай сега, кога да не пропускам още... ще представя... впечатление от музиката на Пеньо Иванов, тези там четири неща, които са писани под въздействие на музиката и текстът от музиката на група Tool, а там в края е Том Уейтс. Така, но аз не мога като него да обясня точно как музиката го е вдъхновила, така или иначе те диалогират с музиката тези негови неща.